Лопата му отнета. Мохамед Досо комбинира с Исак Суле, който е в наказателното поле, удари 1-0 за Славия. 21 минута. Тази грешка на Асен Митков в разговор с главният съдия Васил Минев с претенции, че той е един от дефанзивните полузащитници на Лева се засуети се, загуби топката, след това обаче тя отнета. Емил Стоев стига до възможност, това е попадение за Славия. Исак Суле, човека, това, което Янис Гермуш направи, всъщност беше ключът, който че нещо като точков актив от този двубой може да бъде спечелено. Исак Суле за Славия. Панамеца и топката е загубена. Да видим какви ще бъдат ходовете от сръбския наставник. Любопитно е за двамата треньори, че те за първи път излизат един срещу друг на се справи. Исак Суле.
сега владее топката и разпределя надясно към Янис Гърмуш. Исак Соле има свободно пространство да владее топката. Лазар Малин. Изпълнение за Иван Коконов. Фит на Исак Соле, с който елиминира Борис Димитров. Муш и Емил Стоев имат по 2 попадения на своята сметка. Толкова има и Роберто Райчев. Годината за белите ще завърши с двубой от турнира за Купата на България и среща с ЦСКА 1000. Центриране на Луан. Справя се Мартин Георгиев. След това и Исак Соле.